Конничила! Продължаваме с третата и последна граматика за 32 урок. Нека тук да си напишем 32 урок. Тя е камоширемасен. Ширемасен. Което в проста форма е камоширенай. Означава може би. Ключова дума е киладо. Мошкаще. Мошкаще означава може би. Което увеличава още повече степента на несигурност. Камоширемасен в общение изразява някаква степен на несигурност. Може би така ще се случи, но не съм сигурен. Преди него се залепят глагол в трета основа, глагол в най-форма и прилагателно с и накрая. На прилагателно без нищо отзад. И съществително пак без нищо отзад. Всичките тези плюс камоширемасен. И да дадем по един пример със всеки едно от тях. Една секунда да мисля някакъв пример. Например. Да мине 15 секунди, докато измисля пример. Нека примерът да бъде с времето. Утре може би ще се проясни тъкмо и новите думи от новия урок. Прояснявам се харемас. Харемас. В трета основа. Хареро. Ашта. Хареро. Камоширемасен. Може пък и да се проясни утре, въпреки че в прогнозата дават виелица. Може пък и да се проясни хареро камоширемасен. Никога не се знае. За най-форма. Ямада-сан каза, че има някакво йоджи, някакъв ангажимент и може би няма да дойде тази вечер на партито. Започваме с Ямада-сан. Ямада-сан конай камоширемасен. Може би няма да дойде. И прилагателно. Не съм много сигурен още, но ашта исогаши камоширемасен. Може би ще съм заед утре. Също така. Може пък през уикенда да съм свободен, ако успея да си свърша работата до петък. Шумацу. Хима камоширемасен. През уикенда може би ще съм свободен. Хима. Или къде
Господин Ямада. Защо е кесеки? Защо отсъства? Може би е болен. Ямада-санは病気かもしれません. Може би е болен. И това е всичко за 32 урок. Мога само да добавя едно нещо към дешо. Да сложим една удивителна и ключова дума. Ключовата дума тук е табун. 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 Навярно. Навярно ще вали.